Здравейте, прекрасни приятели! Отново съм аз, Лили, и днес ще ви кажа как да фанете някого в лъжа и сам да го накарате да си признае. Поведението на хората, езикът на тялото и езикът на жестовете са все теми, които ме вълнуваха изключително много през последните няколко години. Така че съм събрала доста голям материал и това видео е само началото от поредица много свързани с поведението на успешните хора, как да се държим правилно, как да бъдем харизматични, поведението на мъжете, когато ви свалят, поведението на жените, когато флиртуват с вас и много други. Надявам се да ви бъде интересно и го правя с голяма любов за вас, така че се надявам да ви хареса. И така към темата. Може би всички сте попадали в ситуации, в които знаете, че нещо не е наред, осъзнавате, че човекът отсреща може би ви лъже, усещате го вътре с тялото си, знаете, просто не знаете къде да гледате и как да го накарате да си признае. Повярвайте ми, вашата интуиция е права. Във всяка една ситуация, в която усещате, че нещо не е наред, със сигурност то не е наред. Интуицията е като всеки един мускул в тялото. Колкото повече го тренирате и му се доверявате, толкова по-силно ще става вашата интуиция. И по същия начин, колкото по-малко и се доверявате, толкова по-слаба ще става тя. Така че вярвайте на вътрешното си чувство и усещане и следвайте интуицията си във всяка една ситуация. Сега ще ви представя някои неща от поведението на хората от среща, с които разговаряте, които могат да индикират, че те ви лъжат или не са искрени с вас. Разбира се, трябва да вземете под предвид, че всеки човек е различен и трябва да го наблюдавате в естествената му среда, с неговите си жестове, с неговото си поведение и това, което е характерно за самия човек. И разбира се, след това да приложите тези неща, които сега ще ви кажа. И нека започваме. Понякога хората, когато се почесват по носа, това може да е знак, че ви лъжат. Също така, когато се пипат по ухото, това е индикатор, че те може би крият нещо от вас. Също така, честото мигане може да означава, че човекът е притеснен и има нещо, което крие от вас. Друг пример е когато погледа му блуждае на някъде и не може да се фокусира върху вас. И от другата страна, когато погледът е много фокусиран, също може да индикира, че човекът е притеснен и иска да ви докаже с цялото си същество, че всъщност той е искрен с вас и ви казва това, което е истината. Невербалните сигнали за да и не също са от изключителна важност. Когато го питате някой, прекара ли си добре днес на партията и той ви каже, да, прекарах си страхотно, той всъщност ви каза, не ми беше хубаво. Така че слушайте за невербалните сигнали за да и не и дали те са в съзвучие с това, което човекът ви казва от среща. Сега ще преминем и към по-интересната част. Как да накарате човекът всъщност да си признае и да не е нужно да следите за каквито и да е сигнали и да се чудите сега той лъже ли ми или не ме лъже, ами всъщност човекът отсреща да бъде искрен с вас. Първо и много важно правило. Когато някой говори, оставете го да се изкаже и след това дайте 2-3 секунди мълчание, в които ако човекът се чувства притеснен и ви лъже, ще се опита да запълни това мълчание. Пример за това е, ако знаете, че детето ви днес в училище е било част от някакво скарване, избиване или така нататък, искате сам той да ви каже за това и да ви разкаже. Когато се прибере вкъщи, попитайте го, какво стана днес в училище, имаше ли нещо интересно? Отговорът най-вероятно ще бъде, да, всичко беше наред. Изчакайте 2-3 секунди. Ами не, то всъщност, знаеш ли какво се случи? Ами един приятел ме бутна, след това станах леко агресивен, нали, то се получи така. В този момент на мълчание човекът отсреща ще се опита да го запълни, за да може да не се чувства така напрегнат вътрешно. Също така, мълчанието, ако е съпровождано с кимане, това означава, че вие подканвате човекът отсреща да говори повече. Кимането и мълчанието наистина дават много добър индикатор в един разговор, че вие сте въвлечени в разговора и желаете от вашия партньор да продължи разговора. Също така, ако говорим за изцяло фиксирана лъжлива история, което доста пъти е случая, тази история ще бъде много добре структурирана от начало до край, с всичките детайли такива, каквито са в съзнанието на другия човек и така както иска да ви я представи на вас. В такъв момент вие трябва да попитате точно конкретни въпроси, които са доста странни и са много извън тази история. Например, ако аз кажа, днес си направих прическа, бях с Ели, след това бях на кафе и накрая се прибрах и готвих мусака. В този случай човек отсреща може да ме пита, какво кафе пи, капучино или лате и всъщност какво се случва с Ели напоследък, ходи ли на работа. Също така, историята като е фиксирана, може да накарате човека да ви разкаже отзад напред, защото той не я е тренирал по този начин в съзнанието си и ще объркате неговия модел. И когато го объркате, ще има моменти, в които той ще се замисли, няма да може да ви отговори правилно. А когато един човек всъщност
знае историята, тя е истинска, няма да има нито момент на чудене, защото той ще знае тази история отзад напред, от средата на края и по всякакъв възможен начин, по който може да ви я каже. Също така може да накарате човека да ви каже историята от гледната точка на някой друг, който е бил там. В повечето случаи никой не репетира такъв сценарий и ще му е много трудно на вашият партньор да ви каже всъщност историята от друга гледна точка и ще има момент на замислене, в който вие ще може да се хванете и да осъзнаете, че тази история не е истинска. Друго нещо, което може да направите е всъщност да смекчите това, което смятате, че човекът отсреща е свършил. Например, ако липсват пари от вашето портмоне, може да кажете: взимал ли си пари и кредитната ми карта от портмонето? В този момент човека ще сметне, че вие смятате нещо много по-лошо, отколкото всъщност е, и ще се опита да ви поправи. Не съм взимал кредитна карта. И в този момент ще попитате: а какво се случи с парите? И така ще може да го накарате всъщност да признае това, което е направил. Друго нещо, което може да направите, е всъщност тотално да смекчите това, което смятате, че човекът отсреща ви лъже и го подозирате. Да кажете, че то не е толкова важно, парите, които са взели от портмонето ви, разбирате го, всъщност днес имаше намаление и аз също бих се погледзила по такъв начин. И по този начин ще накарате човека да осъзнае, че вие симпатизирате с неговото състояние и по този начин неговото признание ще бъде много по-лесно. Долу в описанието ще ви посоча още интересна литература, книги и статии, които са на тази тематика, ако на вас ви харесва, и ще се радвам да чуя и вашите коментари, ако някой ви е лъгал, как сте го разпознали в лъжа. Също така много ще се радвам, ако се абонирате за моят канал и цъкнете лайк, ако видеото ви е харесало. И помнете, вашите действия трябва да са в пълно съзвучие с вашата личност, за да може да живеете един прекрасен и щастлив живот. Обичам ви, аз съм Лили.